Плевен ще бъде домакин на Международен фестивал на китарата, който ще се проведе от 28 ноември до 2 декември. Това е четвърто издание на фестивала и за първи път е включен в календара на международните прояви на Министерството на културата. В фестивала участват изпълнители от 24 държави от Европа, Азия и Русия, а в международния конкурс участниците са 180, разпределени в 15 възрастови групи. Какво е по-специалното в четвъртото издание на фестивала, разказва неговия вдъхновител и организатор Николай Михайлов. По-специалното, че е една от най-силните в подобни европейски фестивали. Наистина, тези изпълнители, те не са популярни в широкото медийно пространство, но знаете, при нас комерциализма има друго отражение. Те не са комерциални хора, затова нормално хората да не ги познават като имена. Обучителната част на фестивала е грандиозна, не само 107-те майсторски класа, които ще се проведат с общо 14 преподаватели и които бяха, между другото, много бързо запълнени. А още края на юни месец пуснахме активното записване, до средата на септември те вече бяха заети. Което беше новото. Ще има семинари, които са обучителни, както и творчески работилници на различни тематики. Участие във фестивала ще вземе Марчин Диля от Полша, който е топ китарист в света, както и негови колеги от България, Япония, Дания, Франция и Италия. Тази година фестивала ще се проведе под девиза «Всички заедно», като е осигурен награден фонд от 35 000 лева и много предметни награди. Той е шанс за младите таланти от Националното училище по изкуства в Плевен, което е партньор на проявата. Първо, подготовката за един конкурс е много по-различна от подготовката за урок. Един конкурс предполага много повече часове свирене, много по-задълбочена работа вкъщи, много по-задълбочена работа с преподавателя. Много повече продукции и концерти, които се провеждат преди самия конкурс. На практика той дига от само себе си самата подготовка за конкурса на нивото на нашите ученици. Освен конкурси в 4 възрастови групи, фестивалната програма включва още творчески работилници, изложение на музикални продукти, турне в 8 български града с победителите от конкурса, както и лятна китарна академия.